България е известна със своята природна красота. Когато изброяваме местата, които си струва да посетим и които със сигурност ще запомним, не може да подминем с безразличие особеното очарование на Северното Черноморие. Без значение дали идваме тук на пътешествие или на почивка, районът оставя прекрасни впечатления днес повече от всякога. Калиакрия ресорт се намира в един от най-живописните заливи на Черно море, на около 60 км северно от Варна. В непосредствена близост до легендарния нос Калиакра, където мощно се преплитат силата на историята и силата на природата, до живописния Балчик, който отскоро се гордее с модерното си яхтено пристанище, и до рок столицата на България – Каварна. Районът впечатлява със своите тихи заливи и закътани плажове, удавени в гледката на необятното синьо. Морето и вятърът си дават среща в ежегодните регати, а с трите си голф игрища наблизо, районът не случайно си извоюва и названието Българската голф ривиера. Първата среща с Калиакрия обикновенно е вълнуваща. От тук погледът не се спира пред нищо от залива на нос Калиакра до Албена и Златни пясъци. Калиакрия резорт е идеален пример за перфектния баланс между модерното и съчетание с природата. Сетивата са пълни, щом прекрачите и просторните тераси на апартаментите. Дори от тях може да се насладите на прекрасната гледка наоколо. Благодарение на всичко това, курорта се е превърнал в оазис, където можете да се отпуснете и да се радвате на чистия морски въздух. Архитектурата е в пълен унисон с амбицията за прекрасно място за почивка, като подчертава всеки важен детайл и цялостната панорама, която открива спираща дъха гледка към морето и веднага завладява сетивата и възбужда въображението. Проектиран от испанските архитекти Клостер и Нотенсън, курортът умело съчетава средиземноморската архитектура с финните елементи на традиционния местен стил. Зелените градини с над 100 вида растения и очарователните басейни създават усещане за връзка с природата, свобода и пространство. Вниманието и към най-малките детайли в дизайна е гаранция за високото качество на изпълнение. Изборът от разнообразни услуги в курорта превръща Калиакрия резорт в едно наистина уникално място. Тук има за всеки го по нещо. Помислено е и за дамите. В козметичния център Massage & Beauty се предлагат най-добрите дерматологични процедури и терапии. Характерна особеност на Калиакрия резорт са басейните. Те са 5. Своеобразна емблема се е превърнал инфинити ефекта на гледката от водата, която се прелива сякаш в морето. Всичко се допълва и от атмосферата на Totally Romantic Pool Bar. Прекрасното бистро Тюркоаз предлага да вкусите лятото със сезонното си меню, прясната и здравословна храна. Тук акцентът е върху екологично чистите продукти, намерили място в основното меню и специалитетите на деня. Каквото и да изберете, вашата храна ще бъде свежа, вкусна и полезна. Можете да се насладите на пресните зеленчуци, отглеждани в собствената градина на Калиакрия, да опитате вкусна, традиционно българска храна, приготвена на момента, докато почивате в сенките на асмата отвън. И разбира се, море. Добре дошли на чаровния плаж на Калиакрия, където също има тераса. Тя е дом на плажното парче. Закътано сред наистина девствена природа, където суровост и галевност си подават ръка, плажът е място за прекрасната ви среща с морето. А сламените чадъри и дървените скари не само допълват пейзажа, но и предразполагат към спокойна и пълна почивка. Освен традиционните за почивка занимания, Калиакрия ресорт предлага и различни допълнителни развлечения. Водолазни спускания, уроци по парапланеризъм, уроци по голф на някои от трите голф игрища в близост, разходки офроуд с джип, както и няколко различни маршрута за пешеходни разходки до интересни места. А в района има какво да се види. Освен прословутия и непристъпен камен бряг, интересен е и нос Калиакра, навлязал на 2 км в морето. Едно от впечатляващите места е и археологическия резерват Яйлата, комбинация от архитектурни останки и природен феномен. Ще бъдете очаровани от Балчик със старите улици, модерното яхтено пристанище и двореца с ботаническата градина на Мария Виктория, кралица на Румъния, който допълнително ще ви впечатли с невероятната си архитектура и паркове и вие ще искате да се върнете отново и отново към тази красота.
Особено внимание Калиакри е резорт отделен на спокойствието, сигурността и развлеченията на вашите деца, за да могат да се насладят на ваканцията си и да се здобият с нови преживявания. Детски клуб, детски отделения в басейните и други развлечения ще зарадват малките ви деца. По-големите деца могат да се насладят и на различни дейности на открито – ветроходство, риболов, гмуркане, голф, конна езда, колоездене. Извън активния сезон тук има прекрасни условия и за делови събития. Комплексът разполага с напълно оборудвана конферентна зала с 60 места. За поддържане на добрия физически тонус, Калиакрия предлага и модерно оборудван фитнес. Време ви е за коктейл. А ако имате нужда от още романтика, вашето място е на Totally Romantic тераса. Гордостта на Калиакрия резорт безспорно е панорамния ресторант El Balcón del Mundo. С уникалната си храна и дизайн, той напълно основателно извоюва името си на един от най-добрите ресторанти не само по Черноморието, а и в България. Балконът на света е драматично увиснал сякаш във въздуха, за да открие безкрайната морска панорама. Тук всичко е градено с грижа към природата и е подчинено на вашето удобство и комфорт.